Има нещо, което исках да споделя известно време. Виждам много хора онлайн, говорещи за здраве, добавки и начин на живот. Повечето са открили темата преди 2, 3, може би 5 години. Четат статии, изследвания, разчели се в темата. И има стойност в това, не го отричам. Но аз не открих здравето, израснах в него. Майка ми е магистър-фармацевт, баща ми беше стоматолог. Здравето не беше тема, за която четяхме. Беше разговорът около масата ежедневно. И днес искам да разкажа как това променя начина, по който мисля за здравето и защо мисля, че тази разлика има значение за теб. Казвам се Георги, магистър-фармацевт съм от Медицинския университет в град София, 7 години в клиничните изследвания и лекарствена безопасност. Но тези квалификации, те са само официалното потвърждение на нещо, което е започнало много по-рано. Ако гледаш тези видеа от известно време, знаеш как мисля за добавките, за стреса, за имунитета. Днес искам да разкажа откъде идва този начин на мислене. Не като история за успех, като история за происход. Между другото, ако намираш това съдържание за полезно, абонирай се за канала. Покриваме съня, имунитета, стреса, общото здраве от гледна точка на фармацевт без маркетинговия шум. И имаме безплатна телеграм група с директна информация и безплатна стойност всеки ден. Линкът е в описанието. А сега в темата. Когато израстваш в семейство, в което единият родител е фармацевт, а другият стоматолог, разговорите на масата са различни. Не по начина, по който можеш да си представиш. Не са академични дискусии, не са лекции. Те са по-скоро наблюдения, истории, неща видени в работата. Баща ми говореше за пациентите, не с имена, с ситуации. За хора, идващи с проблеми, тотално предотвратими, с елементарни навици. За болката, идваща от пренебрегване. За интервенциите, ставащи необходими, защото профилактиката е пропусната. И майка ми, от страната на фармацията, говореше за лекарствата. Кои работят, кои имат странични ефекти, за които пациентите не са информирани. Разликата между официалното твърдение и клиничната реалност. Не бях дете, учещо здравни факти от учебник. Бях дете, чуващо как изглежда здравната система отвътре, от двама души, прекарали живота си в нея. И едно нещо се повтаряше постоянно. Превенцията е по-силна от лечението. Не като мантра, не като маркетингов слоган, като наблюдение, потвърждавано всеки ден от хора, виждащи какво се случва, когато превенцията е пропусната. Баща ми не казваше мий си зъбите като правило. Казваше го като лекар, виждаш какво струва на хората да не го правят. Майка ми не казваше внимавай какво взимаш като съвет. Казваше го като фармацевт, знаеш какво не пише на етикета. Тези разговори са формирали начина ми на мислене за здравето повече от всяко образование. Искам да бъда честен с теб за нещо. Израстването в медицинско семейство не означава, че всичко е идеално. Не означава, че сме живели като по учебник, по здравословен начин на живот. Баща ми беше стоматолог, работеш дълги часове, носеш стреса на собствен бизнес, не винаги спеше добре, не винаги имаше време за движение. Майка ми е фармацевт, знаеща всичко за правилното хранене и понякога е яща на крак между пациентите. Знанието не е застраховка срещу трудния живот, но знанието дава нещо различно, дава рамка. Когато баща ми не спеше добре, той знаеше защо. Знаеше какво се случва физиологично. И знаеше какво може да направи. Не защото е прочел статия онзи ден, а защото рамката беше изградена отдавна. Когато майка ми беше изтощена, тя не търсеше бърза поправка. Знаеше разликата между симптом и причина и търсеше причината. Това е нещото, което медицинския светоглед дава, което не може да се придобие само с четене. Не факти, рамка. Рамка, в която симптомите са сигнали, а не проблемите. В която превенцията е по-естествена от реакцията. В която тялото е система, а не колекция от несвързани органи. Нека споделя трите неща, които най-много са формирали начина ми на мислене за здравето. И рядко чувам да се говорят на правилното място. Урок първи. Лекарът лекува симптома, тялото лекува причината. Баща ми беше много ясен по тази тема. Хората идват при заболекаря с болка. Болката е симптомът. Причината е натрупана с години. Навици, пренебрегване, хранене, стрес. Заболекарят може да облегчи болката, но ако причините не се адресират, проблемът се връща. Под друга форма, на друго място. Гледал съм и как това важи за здравето изобщо. Взимаш лекарство за тревожността, симптомът е потиснат, причината хроничен кортизол, нарушен сън, липса на движение, тя остава. Взимаш антибиотик за настинката, инфекцията отшумява, имунният дефицит позволил я остава. Медицинската система е проектирана около лечението на симптоми, не около елиминирането на причините. Не защото лекарите са лоши хора, а защото системата е настроена да реагира на кризи, не да предотвратява. Знанието за това ме е научило да задам различен въпрос.
Не как да се отърва от това, а защо тялото го произвежда. Номер 2. Маркетингът на здравето и науката за здравето са различни неща. Майка ми е работила в производството на лекарства цял живот. Виждала е как се появяват и изчезват продукти. Как нещо е революционно в един момент и тихо изчезва по-късно. Виждала е как едно и също вещество се продава на цена от 5 и на цена от 50 с различен маркетинг, с идентична химия. Научила ме на нещо много просто. Гледай механизма, не опаковката. Как работи веществото в тялото? Каква е дозата, при която работи? Каква е формата на абсорбция? Какви са кофакторите? Тези въпроси не звучат вълнуващо, не са подходящи за реклама, но са единствените, които имат реално значение. Разтворимите таблетки са атрактивни. Удълженото освобождаване е скучен термин, но то работи, докато разтворимите в голяма степен не. Механизмът имат значение, опаковката не. Именно оттам идва начинът, по който сме формулирали всеки един продукт в Alpha Organic. Не какво изглежда добре, а какво работи наистина. Урок номер 3. Здравето е натрупване, не събитие. Може би най-важното нещо, наследено от двамата ми родители. Нито един от тях не е вярвал в магически решения. Нито един от тях не е препоръчвал нещо с обещание за бърза промяна. Баща ми повтаряше, зъбите не се разрушават за една нощ и не се укрепват за една нощ. Майка ми, добавката работи, когато тялото я е получавало достатъчно дълго, за да се настрои. Здравето е резултат от хиляди малки решения, вземани последователно с времето всеки ден. Не от едно решение, не от едно правилно решение, не от едно перфектно начало. От постоянството, приложено в дълъг хоризонт. Това е причината да кажа в почти всяко видео, че постоянството бие интензивността. Това не е мотивационно клише. Това е наблюдение, което съм чувал цял живот от двама здравни специалисти, виждащи резултатите от двата подхода. Може да се питаш, защо разказвам всичко това? Честният отговор, защото искам да разбереш откъде идва Alpha Organic. Не е бранд създаден от маркетолог, решил, че здравето е растящ пазар. Не е резултат от тренд, прочетен в бизнес статия. Alpha Organica е изграден от семейство, в което здравето е разговорът на масата от преди аз самия да се помня. Всеки продукт е формулиран с въпроса, зададен от майка ми. Работи ли механизмът, правилна ли е дозата, правилна ли е формата на абсорбция? Не продава ли се добре? Разбира се, че искам бизнесът да работи. Не крия това. Имам ясни бизнес цели. Но бизнес целите не могат да са за сметка на истинската ефективност, защото хората ще разберат, защото семейството ни ще разбере и защото аз самия ще разбера. Онова, което ме мотивира, не е абстрактна мисия. Мотивираме конкретната представа, да съм достатъчно добър, да препоръчвам това, което правя на собствената ми майка, на собствените си деца един ден, на хората, за които ми пука. Ако стандартът е достатъчно висок за тях, той е достатъчно висок за всеки гледащ това видео. Нека завърша с нещо практично. Говоря за реален начин на мислене за здравето. Но какво означава това ежедневно? Ето 3 промени в рамката, с които можеш да се тръгнеш от това видео. Номер 1. Питай защо преди с какво. Когато тялото ти произвежда симптом, не питай веднага как да го потиснеш. Питай защо го произвежда. Не спиш добре, преди да търсиш хапче, питай защо нервната ти система не може да се изключи. Разболяваш се редовно. Преди да купиш ехинацея, питай защо имунният капацитет е нисък. Тревожен си хронично. Преди да управляваш стреса, питай каква е физиологичната основа и причината за това. Въпросът защо е началото на реалното решение. Въпросът с какво е началото на пластира. Рамка номер 2. Гледай механизма, не обещанието. За всяка добавка, всяко лекарство, всяка препоръка, задавай 4 въпроса. Как работи в тялото, при каква доза, в каква форма се абсорбира, какво е необходимо за да работи. Ако продавачът или инфлуенсърът не могат да отговорят на тези въпроси, имаш маркетинг, не механизъм. Рамка номер 3. Здравето е дългосрочна игра. Навикът изграден днес ще се покаже на тялото ти след 6 месеца, след 2 години, след 10, не след 3 дни. Наградите в здравето идват закъснели и са много по-трайни от наградите в бързите решения. Лошата новина – трябва да имаш търпение. Добрата новина е, че конкуренцията е минимална, защото почти никой не го прави по този начин. Тези 3 рамки са онова, което съм наследил от своите родители. Не са сложни, но са различни от начина, по който повечето хора мислят за здравето. И разликата с времето е огромна. Ако нещо от това е резонирало с теб, ако здравето е разговорът на масата, е изречение, което ти звучи вярно, тогава вероятно мислим за нещата по сходен начин. И именно за хора като теб е тази общност. Абонирай се за канала, ако искаш да продължаваш да чуваш тази гледна точка. Не просто wellness тренд, не следващата добавка, която ще промени своя живот.
Просто честен, обоснован, фармацевтичен поглед върху това как работи тялото и какво може да направиш ти по въпроса. Групата в Телеграм е там, за да разговаряме директно, без алгоритми и без филтри. Безплатна стойност всеки ден. Линкът е в описанието. А ако искаш да видиш продуктите, формулирани с тези принципи, Alpha Organica също е в описанието. Няколко продукта, конкретни механизми, формулирани с въпроса от майка ми. Работи ли наистина? Благодаря, че гледаш. Ще се видим в следващото видео.